Което искахме да постигнем с карането на законопроекта за изменение и допълнение на закона за приватизация и след приватизационен контрол е да повдигнем дебат. Защото вие като журналисти не само, а и като данъкоплатци трябва да изискате и да знаете, че една неефективна система, всички ние с вас заедно ще платим за това нещо. Защото по изследване на Института по пазарна економика, българските пощи доставят най-недостъпната и най-скъпата услуга. Говорим за универсалната пощенска услуга. А относно това дали ние можем да променяме този закон, мога да ви говоря категорично, че ние можем да го променяме, защото това показва и член 3, алинея 3 на закона. А от там нататък, че Министерския съвет взема решение за приватизация и то предлагайки на Народното събрание, вземайки решението на Народното събрание, това категорично. Ние не го даваме за приватизация, а изкараме от списъка. Това става с изменение на закона за приватизация след приватизационен контрол. Така че категорично мога да ви кажа, че това не е проблем.